Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес ще разгледаме един доста лесен метод, който може да приложите, когато се опитвате да сваляте килограми. Методът, или по-скоро стратегията, се нарича периодично гладуване, или както повечето от нас го наричат фастинг. Какво представлява периодичното гладуване? Това не е диета, при която ограничавате различни храни, а по-скоро, както казах, е стратегия на хранене, при която се ограничава времето, през което може да се храните. Има много различни видове периодично гладуване, като най-известните от тях са следните. Най-популярният метод е метода 16-8, в който гладуваш за 16 часа всеки ден и се храниш в 8 часов прозорец. Други методи са 24-часовото гладуване, метода 5-2, в който се храниш 5 дни и 2 дни от седмицата гладуваш, и метода на редуващи се дни на гладуване, при които се гладува през ден. Сега ще разгледаме и обсъдим двата най-използвани метода и приложими според мен, а именно гладуването 16-8 и 24-часовото гладуване. Ще ви дам съвети как може да ги приложите ефективно, както и ще говорим за това, за кого периодичното гладуване е подходящо и какви са ползите от него. Да започваме! Както казах, най-популярен е метода 16-8, в който гладуваме за 16 часа и се храним в 8 часов прозорец. Например, да започнете да се храните от 12 часа на обяд и да приключите в 8 часа вечерта, и на следващия ден първото ви хранене да започне отново от 12 часа на обяд. Като в периода, в който гладувате, не трябва да приемате никакви калории, може да пиете вода, чай и кафе без мляко и захар. В периодичното гладуване няма нищо магическо. Механизмът на действие се изразява в това, че когато ограничим времето, в което можем да се храним, много голяма част от хората натурално намаляват броя на храненията си и общото количество храна, която приемат, и по този начин могат да приемат по-малко калории за целия ден. Така по-лесно могат да навлязат в калориен дефицит, без да следят своя калориен прием. Просто поради по-малкото време за храна, те изяждат по-малко калории. Периодичното гладуване работи, разбира се, само тогава, когато ние не компенсираме за пропуснатите калории. Тоест, ако пропуснем закуската, но в следващите хранения ние компенсираме калориите, които сме пропуснали от нея, ние нямаме полза от това периодично гладуване. Ето ви един бърз пример. Ако до сега сте имали 4 хранения, всяко от което е било посредно 450 калории, то това са 1800 калории за един ден. Ако започнете да правите периодично гладуване и пропуснете закуската и започнете да се храните от обяд, то ще ви остават 3 хранения до края на деня. Ако на тези 3 хранения вие изядете отново по 450 калории, на края на деня ще сте приели 1350 калории, т.е. с 450 по-малко поради изпуснатата закуска, благодарение на ограничения период на хранене. Ако обаче в тези 3 хранения вие изядете не по 450 калории, а по 600 калории, например, то ще компенсирате калориите от изпуснатата закуска и отново ще приемете по 1800 калории за деня, и така няма да имате ефект от периодичното гладуване. Така че периодичното гладуване ще работи добре за вас, ако ви кара да изяждате по-малко калории за деня, отколкото ако се храните без определен прозорец или интервал от време. Като този 8 часов прозорец не е нужно да бъде направен така, че да пропускате закуската и да започвате да се храните от обяд и последното ви хранене да бъде в 8 часа вечерта. Ако чувствате по-голям глад сутрин и вечер не изпитвате толкова голям апетит, то може да направите така, че да закусвате в 9 часа сутринта и последното ви хранене да бъде в 5 часа след обяд. Ако, разбира се, това работи за вас, и на следващия ден отново започвате в 9 и се храните до 5. Като до сега, ако никога не сте правили периодично гладуване, може да не започвате с 16 часа гладуване и 8 часа прозорец на хранене, а например може да започнете с 12 часа гладуване и постепенно да увеличавате прозорецът на гладуване. Ако пробвате периодичното гладуване от няколко дни и не се чувствате добре, прималява ви, чувствате се отпаднали, то е добра идея да пробвате с друг подход и да не рискувате с този. За да направите периодичното гладуване по-успешно, трик, който може да използвате, е да си приготвяте храната предварително от предния ден или от сутринта, за да сте си подготвили точно колко трябва да изядете, така че да изядете по-малко калории, отколкото ако не правите периодичното гладуване и се храните както в нормален ден. Защото ако нямате план, е възможно да компенсирате калориите в следващите хранения. Трикове, които може да използвате, за да не чувствате глад по време на периода на гладуване, са, например, да се държите заети и активни през деня, за да не мислите постоянно за храна. Задайте си план за деня и го следвайте и гледайте да бъдете максимално продуктивни.
Когато усетите чувство за глад, просто станете, разходете се или се захванете да вършите нещо. Друго важно нещо е да пиете достатъчно вода през деня. Може да пиете също така чисто кафе и чай по време на периода на гладуване. Изключително важно е през периода на гладуване да приемате достатъчно течности. Друго важно нещо е да правите храненията си максимално засищащи. Това може да направите най-лесно, като включвате храни богати на протеин във всяко хранене и зеленчуци и като цяло да не изключвате нито един макронутриент, а да се храните балансирано. Хранете се главно с цели, непреработени храни. Като ако искате още съвети за това как да направите диетата си по-засищаща, то може да цъкнете видеото, което в момента излиза на екрана горе в дясно, в него ви давам доста практични съвети. За кого обаче периодичното гладуване не се препоръчва? Периодичното гладуване не е за хора, които имат склонност към хранителни разстройства. Ако имате склонност към преяждане, булемия или друго хранително разстройство, по-добре избягвайте периодичното гладуване. Други хора, които не е желателно да пробват периодичното гладуване, са диабетиците, бременните жени и тези, които кърмят. Също така тези, които са с ниско кръвно налягане, както и деца, и подрастващи, и хора, които са сравнително малко килограми и е желателно да покачат тегло. Има и много теоретични ползи за здравето ни, които са свързани с периодичното гладуване, като намалено хронично възпаление в тялото, увеличени нива на растежния хормон, подобрена инсулинова чувствителност, по-добро регулиране на глюкозата в кръвта, понижаване на кръвното налягане, подобрена памет и мозъчна дейност и по-нисък холестерол. Но трябва да се вземе под внимание, че много от тези ползи не са силно доказани и трябват още изследвания за по-дълъг период от време. Друга разновидност на периодичното гладуване е 24 часовото гладуване. В него един ден от седмицата хапваме само веднъж на ден, едно малко до средно хапване, като е добре този ден да се направи в нетренировачен ден. Да кажем, че сряда ви е нетренировачен ден, във вторник последното ви хапване може да го направите в 7 часа вечерта и на следващия ден, т.е. в сряда, да хапнете отново в 7 часа вечерта. Така ще сте направили едно 24-часово гладуване. Разбира се, преди да сте пробвали толкова дълго гладуване, ви съветвам да сте опитали някоя от по-лесните вариации, като гладуването 16/8. Като не е нужно, когато за пръв път пробвате 24-часовото гладуване, да успеете да се справите от първият път перфектно. Ако сте успяли да издържите 16 часа гладуване, след това може да преминете, например, към 18 или 20 часа и така докато достигнете 24 часов прозорец на гладуване и разбира се, ако това е възможно и не ви създава дискомфорт. Като ако, например, се храните както в предишния пример с 4 хранения по 450 калории, това са 1800 калории за деня. Но ако с това 24 часово гладуване хапнете само едно от тези хранения, ще приемете 450 калории за деня и следователно 1350 калории по-малко и по този начин ще създадете по-лесно калориен дефицит. Също така не е нужно това единствено хранене да е вечерта, може да е сутрин, на обяд или следобед, нека и тогава, когато се чувствате най-гладни. При повечето хора просто това е вечерта. Като имайте предвид, че такова гладуване от 24 часа не трябва да се прави повече от веднъж седмично, за да няма лоши последици. Дори да можете да го правите без проблем, аз ви съветвам да го правите веднъж седмично за няколко седмици и след това да направите почивка от такова дълго гладуване, поне за няколко седмици. Може в останалите дни от седмицата да се храните нормално или по метода на 16/8, ако го намирате приложим за вас. Това са двата метода на периодично гладуване, които аз съм пробвала и също така прилагаме с нашите клиенти. Други методи, които са с по-дълги интервали на гладуване и с по-чести дни на 24 часово гладуване, не смятам, че са устойчиви за дългосрочен план и могат да доведат до повече проблеми, отколкото позитиви. Така че ви съветвам да се придържате към метода 16/8 и веднъж седмично в нетренировачен ден да пробвате 24-часовото гладуване за известен период от време, но не прекалявайте с него. Относно тренировките, някои хора предпочитат да тренират преди първото хранене на гладно, а други след като вече са яли. И двата начина са ефективни и ще ви донесат подобни резултати. Единственото нещо, на което трябва да обърнете внимание, ако тренирате на гладно, е това да консумирате хранене богато на протеин, възможно най-скоро след тренировката, за да предотвратите загуба на мускулна маса. Също така, ако тренирате на гладно, е добра идея храненето ви от предната вечер да е малко по-голямо и доста богато на протеин. Един от основните проблеми, които аз смятам, че има този метод, е, че почти никъде не се споменава как човек трябва да се храни и много хора просто ограничават прозореца си на хранене, но ядат всякакви глупости и се тъпчат и както се досещате, това няма как да ви донесе добри резултати.
Така че, както казах и по-рано във видеото, хранете се главно с цели непреработени храни, здравословни храни, както се казва. И малка част от менюто си допълвайте с някои по-желани и не чак толкова здравословни храни. Често срещам въпроса какво да правите, ако сте започнали периодичното гладуване, но след няколко дни не успеете да го спазите. Ами просто продължете да правите периодичното гладуване от следващите дни. Не е нужно да го правите всеки ден. Не е проблем, ако няколко дни правите периодично гладуване и след това се храните нормално през целия ден. Вижте кое работи за вас и бъдете гъвкави. Като заключение, периодичното гладуване е много обещаваща стратегия, която може да бъде от полза на много хора, но трябва да се възприема като средство, което може да използвате, а не като нещо магическо. Аз лично съм прилагала периодично гладуване и при мен се работи чудесно, защото пасваше на тогавашното ми ежедневие. В момента не го използвам, но когато ми е по-натоварено ежедневието, прибягвам към него. Смятам, че е чудесен вариант за начинаещите и средно напредналите във фитнеса. Ако сте доста напреднали, ще е една идея по-добре да се храните през целия ден, за да поддържате мускулно-протеиновия синтез във високи нива през целия ден. Като разбира се, най-важно е постоянство, така че дори да сте напреднали, ако се чувствате добре и чувствате, че напредвате, когато правите периодично гладуване, то заложете на него. Моят съвет е да го пробвате за известен период от време и ако се съчетава с вашият начин на живот и се чувствате добре, то продължавайте да го правите. И не забравяйте, че най-добрата диета е тази, към която може да се придържате. А вие пробвали сте периодично гладуване? Може да оставите коментар долу под видеото. И също така знам, че едва ли в това видео съм отговорила на всичките ви въпроси, свързани с периодичното гладуване, така че ако имате някакъв допълнителен въпрос, може отново да го оставите долу в коментарите, за да го обсъдим. Ако междувременно сте над 18 години и имате нужда от помощ да свалите килограми или просто искате да влезете в по-добра форма, то може да се свържете с нас на имейла, който в момента виждате на екрана. Там ще ви разясним какви са условията с нашата съвместна работа и как можем да ви бъдем полезни. Това от мен за сега. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, ще съм ви много благодарна, ако цъкнете палец нагоре и също се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате и останалите видеа, които предстоят. Благодаря ви още веднъж за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. I'm sick and tired of living in